Добър вечер! Започва централната емисия новини с мен Радина Дойнова. Ето и водещите теми от днешния ден. Полемика във Франция относно неоникотиноидите. Колко тона е използвала България? Малките земеделски производители с нов шанс да намират лесно пазар за продукцията си. Запазване на обвързаната подкрепа и разширяването й – задължителна част в общата селскостопанска политика. От около 20 тона разрешени за употреба препарати за растителна защита на територията на страната са използвани близо 5 тона. Това заяви инженер Николай Роснев, заместник изпълнителен директор на Българската агенция по безопасност на храните. Все още обаче няма ясна статистика, която да доказва връзката между инсектицидите и смъртността на пчелите. Извършени са над 300 проверки на земеделските стопани, които са употребили този продукт за обеззаразяване на семената. Така че това, което беше записано в трите заповеди за разрешаване, е изпълнено от фирмите, които поеха ангажимента да ни предоставят стопаните, разпределението им по територията на страната и количествата, които те са им продали за обеззаразяването им. 2 милиарда лева европейско финансиране за водния сектор в населени места над 10 000 души са предвидени по оперативна програма «Околна среда». Министърът на екологията Нено Димов и Сдружението на общините обсъдиха финансирането на проекти «Водния сектор». Една от основните задачи е осигуряването на съответствието на националното и европейското законодателство. Приоритет ще бъде изграждането на пречиствателни станции и канализационни мрежи. Над 100 малки местни земеделски производители ще доставят директно плодове, зеленчуци и месо до щандовете на голяма търговска верига у нас. Инициативата е в рамките на проект «Отгледано с грижа в България». Официалният старт беше даден от министъра на земеделието, храните и горите Румен Порожанов. В момента проблем, особено на малките производители, е реализирането на продукцията. Липсва сигурност за стопаните, коментира Порожанов. Това, което в момента правят колегите, а те стартират от подготовката на семената, изследването на възможността какво да се направи, през научната консултация, която се прави от аграрните университети в Пловдив, до финансиране на определени дейности, които да подпомогнат и своевременно разплащане, това дава една сигурност и възможност не прекупвачите, нали, не го казвам с лоша дума, но да идват и да печелят за сметка на производителите, а да могат те директно да предлагат производител, ритейл маркет, така че да може директно да отиват при крайните потребители. Подобни инициативи имат бъдеще. Те се налагат от самия пазар, допълня агроминистърът. Това е нещо дългосрочно, което трябва да набира своята разумна скорост. От търговската верига се надяват до края на годината броят на производителите, с които са сключени договори, да се удвои. Към момента се очаква минималното количество плодове и зеленчуци, които местните фермери ще доставят директно до магазините, да бъде над 12 000 тона годишно. Повече за ползите от проекта за родните фермери ще научите в днешната новина Плюс. Визията за новата обща селскостопанска политика след 2020 година се подготвя от министъра на земеделието. Страната ни не бива да изостава от подготвянето на документа, за да може да защити интересите на родните земеделски производители. Това става ясно от анализ на Института за агростратегии и иновации. Експертите от института предлагат примерна позиция. В нея са заложени близки до предишния програмен период нива на финансиране, запазване на структурата в два стълба, директни плащания и програма за развитие на селските райони, както и продължаване на схемата за единно плащане на площ. Анализаторите настояват за запасване на обвързаната подкрепа и разширяването й, както и за осигуряване на заетост в селските райони и запазване на схемите за младите фермери. Вие гледате централната емисия новини. Остава да видите още. Зелено торене с директна сеитба на царевица. За новата технология след малко и още.
Предвижда се забрана за улов на бяла пясъчна мида. Има ли риск от забавянето на програмата «Региони в растеж»? България е сред отличниците по договореност на програмата «Региони в растеж». Това заяви министър Николай Нанков при откриването на деветото заседание на Комитета за наблюдение, в който участва и Европейската комисия. Още за финансовите договорености и рисковете от забавянето на програмата в репортажа на Ваня Манолова. Този комитет може би е най-важният за 2017-та, заяви министърът. 12 са обявените процедури за предоставяне на безвъзмездна помощ на стойност 2 милиарда и 344 милиона лева. И още... Отделно от това имаме 400, да не объркам цифрата, 63 проектни предложения. По тях 405, респективно, сключени договора с общ размер от над 1 милиард 700 милиона лева. 1 млрд. 764 милиона лева, което е пък малко над 58% от общите ресурс на програмата. Нужно е също надговаряне на бюджета на програмата с 10%, защото в края на програмния период може да са спестени пари от обществените поръчки. Кои са рисковете все пак на програмата до момента? Въпрос на Агротиви. Рисковете, например, се отново споменах времевите забавения. Променихме подхода при кандидатстване на общинските администрации. Знаете, 2009 година, 2007 година стария програмен период стартира, с конкурентен подбор между общинските администрации. Настоящата програма започна съвсем друг подход. Общините са конкретни бенефициенти на база на своите инвестиционни програми и на база на проекти, които изготвиха по линия на техническата помощ от предният програмен период и от предната програма. И на база на многото проекти, многото идеи, които генерират те, а ограниченият все пак ресурс по програмата, създахме към тях междинни звена на тяхно подчинение, които да генерират тези проекти, да ги селектират и да ги приоритизират спрямо нуждите на общинските администрации. Цялото интервю, което министър Нанков даде за Агротив и предаването «Говори България», гледайте в изданието му тази неделя от 18 часа. Една от темите – как земеделието да се отрази по-плътно в районирането и администрацията на страната. Зеленото рене с директна сейдба на царевица. Това е една сравнително нова за нашите стопани технология, която от десетилетия се прилага успешно в биологичното земеделие, предимно в Съединените щати и Западна Европа. Първите тестове у нас на така наречената no-till технология, система без обработки, бяха направени в началото на пролетта в Предбалкана. Зеленото рене с директна сейдба на царевица е една сравнително нова за нашите стопани технология, която от десетилетия се прилага успешно в биологичното земеделие, предимно в Съединените щати и Западна Европа. Първите тестове у нас на така наречената no-till система без обработки бяха направени в началото на пролетта в Предбалкана. Следващият експеримент, този път с предшественик пшеница, е в района на ямбулското село Поляна, в полите на Странджа. Няколко цели се преследват с този метод на сейдба. Една от целите е да се използва предшественика като култура за зеленото рене, мулчираща култура. По този начин се запазва влагата и по този начин капацитета на почвата се подобрява към задържане. От друга страна се потиска развитието на плевелите. Домакините на полето край село Поляна обработват около 2000 декера с зърнено-житни култури, с кориандър, грах, нахут и леща. Около една трета от масивите разчитат на биологичното земеделие. Заради продължителното засушаване в този район, отглеждането на царевица е епизодично. Ние се опитваме да вкараме царевицата в сейдбообращението като един вариант. До тук пролетни култури са само кориандъра и лещата и нахута. Няма универсална рецепта за стопаните, които се доверят на новата технология при сейдбата. От значение са почвено-климатичните специфики в региона. Необходимо е да се търси и анализира информацията. Необходимо е и търпение, защото ефектът от приложението на no-till системата се усеща най-добре след няколко години. Как можем да проследим живота на щъркелите? Тази възможност ни предоставя инициатива на Дружеството за защита на птиците. Еколозите са провокирани от конкретна история, в която главните герои са двойка щъркели.
Камерата е поставена в село Ярлово, община Самоков. Информацията ще послужи на природозащитниците да изследват навиците на вида. Решихме, че особено в този сезон, в средата на лятото, е много по-интересно да проследим какво е поведението на двойката бели щъркели, които отглеждат своето единствено малко, и разбира се с надеждата, че ще видим и неговите първи опити за летене. Така ние ще научим много повече за живота на белите щъркели в момента, в който те са в нашата страна и всъщност гнездят и отглеждат своите малки. Щъркелите, които се наблюдават, имат интересна история. Камерата е давала информация за ежедневието на женския щъркел Снежи и мъжкия Ростислав, които имали яйца. Съседни щъркели обаче нападнали гнездото и бутнали яйцата. Така Снежи остава без ново поколение, а Ростислав я изоставя. Той отишъл при съседното гнездо, където с друга женска имат новородено щъркелче. От Дружеството за птиците нямат обяснение за случилото се, но благодарение на камерата стават свидетели на тази история. До края на лятото, докато щъркелите излетят от гнездото, ние ще следим мъжкия Ростислав с неговата нова партньорка и с тяхното единствено малко. Еколозите обмислят да поставят камери за наблюдение и на други видове птици. Вече са факт първите договори по мярка 4.1 – подготвителна помощ за стратегии, заводен от общностите местно развитие. Днес бяха връчени 14 договора по програмата за морско дело и рибарство. Подпомагането е от близо 650 000 лева. Предвижда се забрана за улов на бяла пясъчна мида. Това става ясно от проект на заповед, който е публикуван на интернет страницата на Земеделското министерство за публично обсъждане. Неправителственият сектор има 30 дни да даде становища относно мярката. Предложението идва от Асоциация БГ Фиш. През последните години нараства стопанският интерес към тези видове за продажба на вътрешния и външния пазар. От Асоциацията коментират, че в забраната не са посочени точни срокове, които да определят кога режимът е в сила. Нашите предложения ще бъдат да бъдат конкретизирани дати. Защото там е написано 60-дневна забрана. Да, 60-дневна, ние предлагаме да бъде на пролет 30 дена и на есен 30 дена. Тъй като пролетното размножаване мина, значи 30 дена да има на есен. И от на пролет до година да има също 30 дена. И ще се аргументираме с това нещо. Разбира се, ние сме на мнение, че трябва, когато се издава една такава заповед, да се вземе нашето мнение, защото ние сме заинтересована страна и имаме интерес да се запази ресурса, имаме интерес да продължи бизнес, защото е ловят предимно дребните лодкари, дребномащабния риболов. Това са социален момент. Пролетното размножаване на бялата мида става през април и май, уточняват браншовиците. Тогава е необходимо да има забрана за улов, за да се възобнови видът. Когато бялата мида се размножава, тя не представлява интерес за улов. Просто е безсмислено да я ловим, ако тя няма пазарна стойност. Тя, когато е хвърляха еверест, тя е много слаба, мускулатурата е малка, цената е пада, т.е. се изнасяме черупки. Но браконерите не ги интересува, те просто изнасят всичко, и дребно, и едро. През есента отново има размножителен период, в който трябва да е в сила забраната за улов, за да се възобнови популацията, уточняват от БГ Фиш. По думите на експертите, все още няма актуална научна информация за състоянието на запасите от бели пясъчни миди в българската акватория на Черно море. А днес е Световният ден на риболова. Чества се от 1985 година по решение на Международната конференция по регулиране и развитие на риболова, проведена през юли 1984. Отдавна вече риболовът не е само средство за поминък, но и хоби, което при повечето хора се превръща и в страст. У нас рибарите отбелязват празника с посещения на язовирите, реките и Черноморското крайбрежие с надеждата, че точно на този ден ще хванат най-добрия улов за годината. Тук ще припомним, че освен да се наслаждаваме на този прекрасен спорт, трябва и да пазим природата, за да може по-дълго време да се радваме на добър улов. AgroTV честити празника на рибарите, като им пожелава наслука. И преди да се разделим, още веднъж водещите теми от днешния ден. Полемика във Франция относно неоникотиноидите. Колко тона е използвала България? Малките земеделски производители с нов шанс да намират лесно пазар за продукцията си.
запазване на обвързаната подкрепа и разширяването й, задължителна част в общата селскостопанска политика. Така се разделяме. Късната обзорна емисия новини започва в 22 часа и 30 минути. Приятна вечер! Вижте всичко важно в новините на Агро ТВ на всеки кръгъл час.